Това е книгата "Жега и щурци" на албанският автор Бесник Мустафай. На албански е публикувана през 1994 година. Ужасно обичам тази книга. В превод на български излязла през 2006, в превод на Марина Маринова. "Жега и щурци" не смея да прочета албанската оригинално заглавие, но ще ви прочета 3 реда от нея. Разправят, че през онова лято в Катунд била незапомнена суша. Такава суша, че не пощадила не само природата, а и душите на хората. Още през втората седмица на юли се забелязало как всеки изминат ден те започнали да говорят все по-жлъчно. От устата им бълвал нечуван гняв. Най-обикновените поздрави сутрин, на обяд или вечер, както и пожеланията лека работа, на добър час, взели да се чуват все по-рядко. Не закъснял и мигът, когато секнали всякакви поздрави и благопожелания. При среща хората вече изобщо не се питали как замръкна или как осъмна, и било чудо да чуеш някой да се обърне към друг и да го попита как си със здравето.